Аз вярвам, че Святия Дух отново е тук помежду нас. Аз вярвам, че ще имаме прекрасно време с Бога и тази вечер, защото знаем, че събрани в Неговото име, Той винаги е готов да ни благославя. Не знам на някой в Божието присъствие дали му писва. На мен не ми писва. Никога не правя в Божието присъствие така. Но винаги се радвам. Ако сме в Божието присъствие и ако ти доскучае, значи нещо не е наред. Нека Бог да ни благослови. Продължаваме отново с проповедта на планината с Евангелието от Матея. Доста време мина, може би сме позабравили някои неща, но последното, ако си спомняте с това, което завършихме в 12 стих и в 11 стих, казахме много важни неща. Така че не може да ни дойде до теб и до мен гонение, а в същото време Христос иска и очаква нещо, което човешкият ум не може да го приеме, да се радваме. Спомняте ли си? А нека си отворим на Матея 5 глава 12 стих, още в 11 ангеле. Блаженни сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят против вас лъжливо всякакво зло заради мен. И веднага в 12 стих казва, радвайте се, се веселете, защото е голяма наградата ви на небесата, понеже така гониха пророците, които бяха преди вас. Знам, че е нелогично, знам, че не е приемливо ти да си в изпит, ти да си в гонение, да ти кажат най-лошото, сестра Златке, а ти да се радваш, а? Не е възможно, нали? Умът ти не го побира. Така е. Вярвам ти. И нека Бог да ни благослови. Ще продължим по-нататък, защото които са били, вярвам, че си спомняме добре Святия Дух, какво ни каза и поуката, и благословението, какво беше. От тези 9 блаженства, които до сега разглеждахме от декември месец насам, от януари по-точно насам, това бяха характеристиките на един християнин, т.е. какъв трябва да бъде истинският християнин. Като се започне от Матея 5 глава 3 стих до 12 стих, това са характеристиките на един истински християнин. Тоест казва, блаженни кротките, блаженни смирените, блаженни гонените, блаженни срещу които говорят. Това са все характеристиките. Тоест тук Христос набляга на истинският християнин какъв трябва да бъде неговият характер. И ако си спомнете като заключение на 9 блаженства, ние казахме следното. Не може да си избереш само едното, а другите 8 да не ги пожелаеш. Примерно, желаеш да бъдеш само кротък, а не искаш да бъдеш гонен. Спомняте ли си? Невъзможно е. 9 точки, 9 блаженства, 9 характеристики, които през тези 2 месеца ние разглеждахме, това са общият характер на един християнин. И ако ти искаш да бъдеш само в едното и не желаеш да ходиш в другите 8, това е проблем. Това означава, че ти нямаш личната среща с Христос. Това означава, че ти трябва да дойдеш под кръста, както Мария Магдалена, както и другата Мария. Трябва да имаш личната среща с Христос и да му кажеш, аби има един там говори за тебе и за 9 блаженства, ма аз мисля, че изпадам в 8 точки. Само едната имам в живота си. И моят съвет е, потърси християнин, който разбира Словото Божие. Потърси помощ от други християни. Но най-важното е, потърси помощта на Святия Дух и на Словото Божие. Търси лично Христос в живота ти. Единствено Словото Божие и Христос и Святия Дух променят характера на човека. Докарват човека накрая, ако си спомнете, казахме, целта на Христос е да докара човека до избор. И изборът беше,
Аз избирам и девете точки. Аз не избирам само едното, което е най-лесното. Или пък обратното, има и друг избор. Аз избирам да съм вън от църквата. Това е тежко за мене. Ще дойде от време на време, когато дойде нужда. Той налее милости в вашия Господ. Но Христос иска да те увери тази вечер. Ако така разсъждаваш, ако така мислиш да живееш живота си на земята, не си далеч от Божието царство, но не си и вътре. А Христос всички очаква да бъдем вътре. Амин. Така че до тук, само за кратко време се върнахме върху тези стихове, само да опресним нещата, защото това са характеристиките, т.е. характера на един християнин какъв трябва да бъде. Значи, не като му удариш и аз да ти отвърна, не като те настъпи и ти да ме настъпиш, не като ти кажа нещо, което не е добро и се изпусна, и ти да не останеш по-назад и ти да отвърнеш. Това не са истинските характери на истинският християнин. Това не е чертата на християнството. Християнството е наистина да понесеш, християнството наистина е да простиш, да обичаш, да прегърнеш. Това е християнството. Да помогнеш, когато има нужда. Това е характера. Но сега тази вечер аз искам с Божията благодат, колкото е възможно да продължим напред, защото, знаете ли, Святия Дух познава сърцето ни. Бог познава всички нас. Вярваме ли го? Вярваме ли? Кой вярва, че Бог го познава? Всички вярваме, че Бог го познава. А според вас, важно ли е, ако Бог те познава, важно ли е и ти да го познаваш? Важно е, нали? Защото, знаете ли, това върви ръка за ръка. И аз не мога едното да приема, а другото да пренебрегна. Не мога да приема само, че Бог ме познава, без да знам, че без да искам и аз да го познавам. А в сърцето на Бога е всеки един да го познава. Това е в сърцето на Бога. Защото дори на едно место казва пророкът, силата на един човек, на един християнин е в това, което познава и в това, което разбира. Това го казва пророк Еремия. И знаете ли, когато дойде проблем до теб или до мен, ако ние познаваме нашият Господ, ако ние живеем чрез нашият Господ, дори да не знаем нищо за проблема, това не е толкова важно. Важното е, че познаваш Господа. А Той познава всеки проблем. Не се стреми ти да познаваш проблемите. Дай на Него Той да ги познава в твоя живот. Амин. Защото ако ти се наумиш да познаеш проблемите си и да измъкнеш нещата чрез собствена сила, ще сбъркаш. Уверявам те. Но ако му дадем на Него възможност, т.е. нас и ще ни помогне. И така искам да продължим отново проповедта на планината, само че ще преминем в 13 стих. Благодаря. И вижте, тук казва така, вие сте солта на земята, но ако солта обесолее, с какво ще се осоли? Тя вече за нищо не става, освен да се изхвърли навън и да се тъпче от хората. Давай другия стих. В 14 стих казва, вие сте светлината на света. Град поставен на хълм не може да се укрие. Ако е възможно тази вечер тези два стиха, ако минем, добре. Но вижте сега, разликата още в самото начало искам да ви кажа. Ако в девете точки, девете блаженства, Христос набляга какъв трябва да бъде характера на един християнин, вижте в тези два стиха, говори за сол и за светлина. Разбираме ли това, което четем на стената? Библията говори за сол и за светлина. И въпросът ми е, човек може ли да живее без светлина? А без сол жената може ли да готви? Хохадин. Може бе. Ама няма да е вкусно. Не, че манджата не става без сол. Дай се разберем сега. Аз разбирам от джинси амаро харчка. Не дейте така. Само че мъжът, когато почне да яде, първата реакция на мъжът, ако няма сол в манджата, каква ще бъде? Предполагам, че ще види жена си с усмивка. Брата Сене, ако сестра Живка забрави да сложи сол, как ще реагираш? Айде, стига, бе. Ще я цункам. Амин. Бог да те благослови. Научете се от този човек.
дори целува без сол. Алелуя! Или само на думи, а? Ще я погледне сигурно така с любов. Нека Бог да ни благослови. Разбирате ли? Ето ще ви открия сега една тайна. Ако в първите 9 стиха Христос говори за твоят и за моят характер, тук в тези 2 стиха Христос говори как чрез нашият характер ние да влияем на другите. Солта, когато е в манджата, става по-вкусна, нали? Ето влиянието на солта. Придава вкус. И тогава брата Сем вече се усмикнеш, каже, аха, виж какво сега. Може да няма мръвка, ама важно, че е докарана сол. Нали? Ето, за това, вижте, това носи влияние. Това придава някакво влияние. Сега, въпреки, че има много бели хора тук, ако изгасим тока, ще ма видите ли на амвона? Ще видите сакото, което е малко по-светло, нали? Ето, от какво значение има? Влияй, светлината влияе. И само за това да са видим ли? Въпреки, че е лампата свети сега, ако се доближи човек близо до лампата и сложи ръката си горна лампата, какво ще усети? Топлина. Значи, вижте другото влияние. Светлината отделя и топлина. Разбирате ли? Нека Бог да ни благослови. И ако Бог говори за влияние, тогава ние като характер, като християни, какви трябва да бъдем? Студени, а? Не само трябва да носим светлината на Христос, но трябва да излъчваме и топлината на Христос, любовта му. Нека Бог да ни благослови. Разбираме характера от първите 9 стиха, но тук разбираме и за нашето влияние върху света, като християни, как да влияем на домашните в най-важното, запомнете, в семейството си. Оттам започва. И искам да ви изненадам сега. Твоята тъмнина, не говоря за светлината, твоята тъмнина се вижда в твоето семейство. Но благословението е, когато Христос идва със светлината и твоето семейство ще го види. Ти нямаш светлина, приятели, повярвай ми. Аз също нямам. Ние нямаме наша лична светлина. Ние нямаме наша виделина. Христос ни осветлява. Словото ни осветлява. Затова казва, освети ги чрез твоята истина. И как продължава стиха? Твоето слово е истина. Значи Христовото слово не е моето. Ти и аз нямаме наша светлина. По характер, предните стихове, когато говорихме за характера, 9 стиха, казахме в Римляни, 1 глава до 3 глава, говори апостола, по характер всички сме зли, лоши. Няма добро. Е, скоро чухте. Имахме и гости, които казаха, че вътре в човека има само зло. И ако не е Бог, който да променя, от другата страна не могат да видят любовта ни. Могат да видят само злото ни. Нека Бог да ни благослови. Искам да се спра върху солта. Но преди това, я върни примерно 8 стих, 5 глава 8 стих. Вижте какво казвам. Блаженни чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Виждате ли, това е в бъдеще време. Те ще. Айде сега 13 стих. Искам да направите разликата в блаженствата, в характера на Бога, понеже ние имаме процес, характера е процес, който всеки ден се променя. Бог всеки ден иска да го ошлайфа. Той не е окончателно завършен. Затова в 9 стиха винаги Бог говори, те ще, те ще, те ще. Но в един момент вижте какво казва. Вие сте. О, слава на Бога. Разбирате ли разликата? Значи, идваш за първи път при Христос и Бог казва спокойно, страмикай, ти ще повярваш, ти ще се промениш, няма да гледаш само лузята, черешите, вече знаеш, ти ще идваш сряда, петък и неделя, за да може да си сол и светлина. Амин. И виждате ли, тук аз разбирам, редовното ми общение с Христос, редовното ми общение с църквата, редовното ми общение с Словото Божие, редовното ми моление в молитве, търсене лицето на Бога, отще Бог казва ти си. Амин. А за да си вече сол, това означава, че Бог вече разчита на тебе. Амин. Затова казва ти вече си сол. И аз мога да те употребявам. Ти вече си светлина. И аз мога да те изпращам. И аз разчитам на тебе.
Кой иска Бог да разчита на него? Амин? Е, започни от думата си. Бог иска да разчита на тебе, в твоя дом, първорангеле. Оттам започва. От думата. Ако Бог не разчиташе на мен, на първо место в моя дом, той няма да разчита след това да бъда и в църквата. Той няма да разчита на мен да бъда и в обществото. Той няма да разчита да бъда и в градът. Бог започва семейството. Оттам. Да разчита на мен. Да носи отговорността като мъж в дома си. А жената като жена в дома си. Да изграждаме децата си като християни. Бог разчита на тебе за това нещо. Няма да сезнат ангелите. Ти и аз. Ние сме отговорните за това. И Бог разчита на тебе от днес нататък. Ако до сега Бог е говорил за твоят характер, който трябва да се променя, Бог казва на тебе, аз разчитам на тебе. Защото ти си одобрен. Защото ти има сърце. Не е тайна, ще ви кажа, което е болка в сърцето ми. И тази сутрин пак го споделихме така с някои момчета. Знаете ли колко млади хора трепат са за 200 лева, ама за 200 лева са трепат, по 10 дена работят. За един час на машинките ги дават там. Жалко, нали? Много жалко. Е, Бог как ще разчита на такъв мъж? И той може ли да контролира децата си да ги възпита в християнство? Такава личност, сол ли е? Ми той първо в семейството ни мисли, пък камо ли за църква? Нека Бог да ни благослови. Виждате ли, искаме да разчита Бог на нас. И Бог всеки ден, това е процес, твоят и моят характер, ние не сме стигнали това съвършенство. Апостолът казва, гоня и сподире и дано уловя. Така че ти и аз, нашият характер, цял живот ще се ошлайфа. Бог ще работи в нас цял живот. Няма начин. И по-добре да работи цял живот Бог в теб и в мен. По-добре. Добре и за тебе и за мене. Защото, знаете ли, страшното, ако Бог спре да работи в теб и в мен, това е много страшно. Но причината за да спре Бог не е в него. Причината е в човека. Той казва, е трудно е това учение, не е за мене. Там говорят само за пари. Дай Боже сега Бог да благослови градините ви, черешите ви, па да дадете десятък от черешите. Амин. Между другото пак вмъквам това съобщение сега. Продължаваме да събираме пари за плочките. По 10 лева на човек, не на семейство. Запомнете това. Зимно време, дано не сме ви омръзнали с това, което съобщавахме, но сега е слънчево време, сезона вече не е зима, сезона е пролет. Остави Бог да задълбае с големия плук, нали брат, благо 80 см, да задълбае, да изоре, да изкара всичко това, което беше заспало през зимата. Амин. Нека Бог да ни благослови. Вие сте солта на земята. Въпросът на Святия Дух е към тебе. Как влияеш днес с твоят живот на света? Там, където работиш, там, където служиш, на твоята улица, в семейството си. Защото ако първите 9 стиха говори за характера ти, тук говори за твоето влияние. Солта влияе, придава вкус и тя влияе добре. Ти влияеш ли на света? Какво е твоето влияние? Или имаш нужда ти самият от влияние? Каква е твоята светлина в света? Или самият ти имаш нужда от светлина? Нека Бог да ни благослови. Но Христос, отново подчертавам, в тези два стиха, Христос разчита на тебе. Ако в първите стиха казва, ще бъдеш, ще бъдат, ще наследят, то казва, вие сте вече. Това означава, че Христос разчита на тебе. Ти си вече солта. Аз съм вече светлината на Христос. И Бог очаква, когато Той разчита на някой, да докараме нещата на Бога до край. Амин. През каквото и да преминеш, не се отказвай. Да, може да се вижда трудно сега.
Но те уверявам, когато преминеш изпита, ти ще се смееш на самия себе си даже. Ще кажеш, как можах бе? Това е практично, казвам ви, уверявам ви, че е така. Нека Бог да ни благослови. Словото иска да ни каже, че вече имахме нашата лична среща с Христос в първите 9 стиха и сега Той контролира нашия живот. Святия Дух има контрол върху нас. Словото има контрол върху нас. И според принципите на Неговото царство и Божието сърце желая да влияем в света с нашия живот, да влияем. Амин. Вие сте. И знаете ли, като казва вие сте, това означава, това е нещо, което е лично. Ти си сол. Ти си сол. Това е нещо лично. Тази отговорност е лична. В семейството, в обществото, в църквата. Това е лично. Аз не мога да разчитам на неща, които са чужди. Аз мога да се уча от тях. Аз мога да гледам на тях. Но не мога да разчитам, защото то не е мое, не е родено в мене. Ето затова имаше един пастор, мой приятел, сега не знам къде се намира, не? Бог да го настигне и него да го благослови. Той казваше, не заставай под чуждото помазание, не заставай под чуждата благодат. И скоро имахме една такава среща тук. И благодарим на Бога за тази среща, че Бог отваря очите на църквата си по този начин, че Бог възрастява църквата си по този начин, защото съвсем скоро беше това, не си спомням колко дена, но съвсем скоро, някои пожелаха да минат под чуждото помазание. Ама слава на Бога, че Бог разкрива нещата. Благодарим на Бога. Така. Христос винаги е говорил на евреите на техният език. Какво имам изпредвид? Като казва, вие сте солта на земята. Ние сега разбираме много добре. Хайде да помоля да изключим телефоните за поне за един час. Защо казвам, че Христос винаги е говорил на техният език, на еврейският език? Ние сега много добре разбираме, че солта е нещо добро. Разбираме. Но погледнато през призмата на Христос, точно тук, когато Той говореше на еврейския народ, Той имаше нещо друго предвид. Съвсем друго предвид. Тук не става въпрос за солта, която е за манджата. Абсолютно не става въпрос за това. Да не си мислите. И това може. Но ще ви кажа една тайна. На времето еврейския народ, за да направи тухлите, да бъдат много здрави, яки тухли, които да не се чупят лесно, но да имат качество, уякчени да бъдат тухлите, те така по-надълбоко в морето са вадили сол, специална сол от морето и в големите пещи, евреите са имали големи пещи, както знаят, по-старите възрастните знаят как се печат тухлите, нали? Само, че вижте какво са правили те. Слагат един ред тухли, които не бяха изпечени, само калъпа, сурово, и върху нея, върху целия ред, хвърлят солта, изкарана от морето. Един ред тухли и фърлят сол. Още един ред тухли, пак фърлят сол. Знаете ли защо? Защото когато се нагрее пеща и стигне максимума на своите градуси, за да стане здрава тухлата, солта има това свойство и придава това влияние да бъде здрава тухлата. Разбирате ли? Обаче вижте, след това той продължава и казва, но ако тя обесолее, тя се хвърля. Тази сол, която те трябваше да изпечат тухлите, не можеше да се употреби повече от 2 или 3 пъти. Вадят след това тази сол, я вадят и я хвърляха по пътя. Става непотребна. Разбирате ли, че Христос говореше на евреите точно според техният език, за да го разберат какво искаше Христос от тях? Ето по този начин. Ако вземем този пример обаче, еврейският пример, и ако Бог казва, ние сме солта, това какво означава? Че ти имаш влияние и ти имаш качеството да заздравиш някой в Господа. Амин. И Бог разчита точно заради това на тебе. Началото казах, че Христос разчита на тебе. Но не само за да го усолиш, да станеш вкусна ти или аз. Това също е добро. Но това е опасно. Знаете ли,
Защото когато ние станем много вкусни, ще вземат хората да се превържат към нас, а не към Христос. А целта на Христос да бъдат превързани към Него. Амин. Ето затова по-добре аз приемам еврейската версия да заздравя някой в Господа, а не да го превържа към себе си. Нека Бог да ни благослови. Свойството на солта да бъде по-изпечено, тухлата да бъде здрава, по-качество. Нашият характер. Може ли да отворим на Марка 9 глава, 50 стих? Марка 9 глава. 50 стих. Ако въобще има такъв. А, има, слава на Бог. Добро нещо е солта. Но ако солта обесолее, с какво ще се подправите? Забележете, казва, първоначално каза, ако солта обесолее, как ще се осолите ви? А тук казва, как ще се подправите? Разбирате ли разликата? Значи, тук искам да кажа една голяма скоба да отворя. Не се опитвай да имитираш Святия Дух. Не се опитвай да придаваш човешки елементи в помазанието. Ще бъдеш разпознат. Ти не можеш да бъдеш подправител на Святия Дух. Напротив, Святия Дух в тебе е поправителът. Така че човешки елементи в твоето служение, в твоето пеене, в твоето моление, просто го избави това нещо, избистри от главата. Моли Святия Дух да те води. Затова казва, имайте сол в себе си. Тоест, не си прави труда сам да доказваш нещата. Просто повикай помощ от небето. Амин. Той е готов. Можеш и без да се молиш. Само да пееш. И Бог да изцерява. Амин. Това е, че ти си извикала за солта. Но вижте в завършика на стиха, това искам да подчертая сега. Имайте сол в себе си и мир имайте помежду си. Евангелист Марко допълва една дума към посланието за солта. Казва, имайте и мир. Тоест, ако ние казахме, че сме в състояние да заздравим някой в Христос, първоначалната мисъл на Христос е да го заздравиш в мир. С кой? С Бога. В Римляни апостола казва, имайте мир с Бога. Ние вече имаме мир с Бога посредством кръвта и смъртта на Агнето. Амин. Е, това е твоята работа на земята. Да заздравиш в мир, в взаимоотношения човекът, който има нужда от Христос. Да бъдеш един добър проводник. А днес кой не търси мира? Коя къща е обявена за война? Няма такава. Всички искат мир. Нека Бог да ни благослови. Точно заради това Бог казва, аз разчитам на тебе. Да знаеш, че преминавам през война, да знаеш, че Бог ти открива, че имам неща, с които се боря. И ти да послужиш, Бог да те употреби за моят мир с Него. Тоест, да бъдеш проводник, да се примиря с Него. Амин. Нека Бог да ни благослови. Солта действа в две посоки. Сега ще дам един друг пример. Който е гладен, моля да не слуша. Месото, когато искаш да бъде по-дълго време, да бъде добро месо, какво правят възрастните хора? Слагат сол, нали? Защо е, брата Сене? Защо е тази сол? Не може ли от месарниците права па-па-па на скарата, айде? Нали? Значи има някакво свойство. Солта има свойството да запазва. Амин. Христос казва, вие сте солта и аз разчитам на вас. Демек иска да каже, аз съм в състояние да примиря някой с Бога. Но аз съм в състояние и да го запазя от света. Амин. Готови ли сме на това? Да видиш, че някой ликнева наляво. Къде си тръгнал, брат? Ама, при Христос връщай се, айде, да го запазиш. Нека Бог да ни благослови. Солта има влияние. Има свойството да запазва. И другото,
Когато стане процеса, времето да изкараме месото, естествено, че месото става и по-вкусно по този начин. Това вие ще кажете жените, аз не знам. Тоест, ние християните трябва да имаме ефективността на солта. Да сме загрижени, да се заздравим в Христос и да заздравяваме и другите в Христос. В мир и да ги запазим. Нека Бог да ни благослови. Така ние сме длъжни, защото и Христос ни оставил тази заповед. Не си спомням къде го пише. Вие ще ми кажете. Казва, не мислете вече само за вашето, но и за чуждото. Не за имота му. За душата му. За животът му. Защото най-добре е ние да почнем да мислим, аха, и за неговото грозди трябва да мисли сега. Не, не. За животът му. Нека Бог да ни благослови. Така по този начин хората ще пожелаят. Ще пожелаят да се докоснат до нашия Господ. Ще пожелаят да познаят Христос в тебе. И когато ти кажат, имам проблем, не знам как, тогава да отвориш уста и да му помогнеш. Да го закараш до Христос. Да го предадеш в ръцете на Христос. Но ако солта обезсолее, нека върнем пак. Но ако солта обезсолее, имам въпрос към жените, защото ние мъжете по принцип не готвим, не знам. Сериозно ви говоря, не знам. Възможно ли е солта да обезсолее? Не. Възможно ли, Руми? Как? Може ли кратко да ми обясниш как обезсолява солта? Като престоява, изветрява. Виж, това е мъдро, като престоява. А? Разбирате ли? Като престоява. Като не правиш нищо с нея, стои там някъде в шкафа, нали? Нищо не се употребява там, муха му да фане нещо. Примерно такива неща, нали? Разбирате ли за кого говори? Ако солта не се употребява. Никогаш ли? Никогаш не обезсолява. Ако е така, Христос защо го записа? Но ако солта обезсолее, аз ще ви кажа как солта става безсолна. Когато сравниш живота си със света, но не и с Библията, ти обезсоляваш. Когато твоите стандарти са със света, но не и със Словото Божие, ти обезсоляваш. Когато искаш да служиш едновременно и на света, да си в света със всичко, но да си на почет в църквата, ти обезсоляваш. Бог казва, не може да се служи на двама господари. За мен аз това разбирам. Да бъде човек обезсолен. Когато се стреми да има всичко, което е в света, нека Бог да ни благослови. Нашия стандарт не е света. Нашия стандарт е Словото Божие. Нашия стандарт са принципите на царството. Нали това разглеждаме? Нека Бог да ни благослови. Така че, вместо, вижте, вместо ние да влияем, понеже говорим тук за влияние, вместо ние да влияем на света, а света да влияе на нас, е, ние сме обезсолени тогава. Разбирате ли защо Христос каза? Но ако солта обезсолее, да, вярвам ви, че не може да се обезсоли солта, по принцип. Но вижте, Христос говори за нещо, което е тук. И което е тук. Нека Бог да ни благослови. Ако ние се стремим да живеем както в света, нещо не е наред тогава. Солта ни наистина е обезсолена. Нали си странушки? Така ли? Кажи смело де. Ние трябва да се различаваме от света. И ние трябва да носим отговорността като християни за душите. Можем да обезсолеем, ако допуснем света в нас. В нашето мислене. Тогава, вижте, тогава ставаме непотребни, ставаме подвластни на света, а не на Святия Дух и на Словото. Ставаме подвластни на света. Съгласяваме се Той да води животът ни. Аз не казвам, че ние сме извънземни. Не ме разбирате погрешно. Системата е такава. Ти и аз живеем в този свят. Но затова в 17 глава на Йоан казва, не се моля да ги вземеш от света, но да ги... Амин.
Това означава, ето виж, Христос иска да ни запази от света. И султа има свойството да запазва. Нека Бог да ни благослови. Затова казва, схвърля се вън и се тъпче от хората в света. Тоест, когато ти искаш да живееш според закона на света, твоят живот ще бъде стъпкан. От проблеми, от болести, ще кажеш до тук, предавам се. Това означава да бъде стъпка. Но Христос не желая човешкият живот да бъде потъпкан. Затова дойде Христос. За да даде живот на всички, които вярват. Така че вижте, вместо да бъдем прилепнали към пръста, Христос желая да бъдем прилепнали към Неговото Слово и към Него. И когато ние сме прилепнали към Христос, имаме здравата спойка в мир, любов, живот, поведение, тогава Бог казва, аз разчитам на тебе, че ти можеш да влияеш и на другите. Нека Бог да ни благослови. Ако е възможно, забързо искам да мина и в другия стих. 14 стих. Вие сте светлината на света. Град поставен на хълм не може да се укрие. Йоанна 8 глава 12 стих. Тогава Исус пак им говори, като казваше, аз съм светлината на света. Който ме следва, няма да ходи в тъмнината, а ще има светлината на живота. Амин. Защо като казва тук Христос, аз съм светлината, айде обърни пак в 14 стих 5 глава на Матея, пак там казва, вие сте. Нещо май Христос се обърка. А? Вие сте светлината на света. А там каза, аз съм светлината. Според вас Христос греши ли? Никога, нали? Ние всички грешим. Защо тогава Христос дава тази прилика със себе си? Спомнете ли си за стиха, който апостола казва, и сега вече не аз живея, но Христос в мен. Амин. Когато ти си разпознат с Христос, когато ти си разпознат като християнин в кварталът, в градът, тогава не ти ще живееш, но Христос в тебе. Имайки спредвид Христос, аз съм светлината. И в Матея, когато казва, вие сте светлината, аз не казвам, че съм истинската светлина. Напротив, той казва, аз продължавам да съм светлината, но в тебе. Амин. Нека Бог да ни благослови. Защото, знаете ли, всичко това, което прочетахме в Йоан, цялата тъмнина е в човека, благодарение на нашия пра-пра-пра-пра родител Адам. Но вижте, за това казва Христос, дойдох, за да имате светлината. Нека Бог да ни благослови. Вие сте виделината, вие сте светлината. Нашата виделина е едно отражение на Исусовата светлина в нашия живот. Псалом 119-105 стих, ангели. Как Христос придава своята светлина днес? На практика. Какво означава да имам Исусовата светлина в мен? Разбирате ли? Искам практични неща. 119 псалом, 105 стих. Поне това моля ви запомнете. Твоето слово е светило за краката ми и светлина за пътеката ми. Кое осветлява пътеката ми? Кое е светлината тук? Твоето слово, нали? Словото е светлина, така ли? Хайде отвори Йоанна 1 глава, 1 стих. Словото е светлина, така ли? И ние всички сме в Господа. Ние сме го приели за Спасител. Йоанна 1 глава, 1 стих. Какво казва? В начало бе Словото и Словото беше у Бога и Словото беше Бог. Значи в Псалома казваме, че Словото е светлина. А тук казваме, че Словото е Бог. Приемайки Бога за личен Спасител, ти приемаш и светлината на Бога. Обаче ти не можеш да видиш Бога,
Но аз го виждам и го срещам всеки ден в Словото Божие. Амин. И как влияе Бог със светлината си на теб и на мен? Чрез Словото. Е, искаме ли да бъдем осветлени всеки ден и всеки ден? Е, четете Библията, моля ви. Словото е светлина в мен, Словото е светлина в тебе. Словото е Бог и Той е в тебе. Защо трябва да светим? Не е ли достатъчно, че Христос свети в мене, а? Какво ще кажете? Защо трябва пък и аз да светя сега? То е достатъчно, Христос свети. Що и аз трябва да светя? Ще ви кажа, много е просто. Не, че без теб и без мен Той няма да свети. Но Той иска ние да сме свидетели на Неговата светлина. Амин! Затова говоря за отражението на светлината. Не, че ти и аз сме светлината. Дали с теб, дали без мен, Той ще продължава да свети чрез някой, който има боязъм от Бога. Но Бог иска ти и аз да сме свидетели на тази светлина. И чрез това ние да влияем на другите в света. Амин! Христос иска да бъдеш и ти светлина на тези, които имат нужда. От мен, може би, повече хора са ходили повече от мен на море. Знаете ли какво означава морски фар? Морски фар. Пастора знае, дига ръка. Знаете ли за какво служи морския фар? Ще ви кажа. Морския фар е един голям фар, който е така на високо сложено, не е, между другото, не е между къщите. Той е някъде самостоятелно, единичен фар, но е накрая там, където е острова. И той служи за ориентир на корабите в нощно време и по време на буря. Кораби, които не знаят къде е сушата, не могат да се ориентират. И отдалече този фар премигва постоянно. И по него те се ориентират. А по нас, кои биха се ориентирали, бе, хора, ако ние сме светлината на Христос? Ти трябва да бъдеш ориентиран на Господа на земята. Аз трябва да бъда ориентиран на Господа за хората. И когато хората са в нужда, беда, да кажат, аха, има един в квартала, той може да ми помогне. Казва се, няма да му кажа името. Така че трябва да работи тази светлина. Проблема, ако спре да работи светлината. Проблема, ако спреш да светиш. За да не се повтаряме как, това е същото, както в първия стих казахме за солта, как обезсолява. Когато в тебе има тъмни мисли, това означава, че светлината си отишла. Но дори да има това нещо, аз искам да ти помогна. Словото иска да ти помогне. Тази вечер може би преминаваш през тъмни места. Тази вечер може би имаш тъмни проблеми. Може би не можеш да се освободиш от машинките, които даваш парите там. Може би не можеш да се освободиш от клетвите, които постоянно са на езика ти. Може би не можеш да се освободиш за това, че постоянно обичаш да поизлъгваш. Тази вечер Христос иска да ти помогне. Иска да те осоли чрез Словото си. Иска да те осветли чрез Словото си. Иска да те освободи чрез Словото си. Така че и да бъдеш и сол, и да бъдеш и светлина на Христос. Не можем, хора, разберете го. Аз не казвам, че не сме в света. Системата е такава. Ама не може, що е в света да е наше, и що е в църквата пак да е наше. Просто не става, разбирате ли? Да не казвам имена, да не звучи реклама, нито да не ме намразят пък. Но познавам хора. Викнеш ги за партия, бум-бум, първа линия, ние сме там. Кажеш нещо за църква, пак сме там. Не става. Просто намери баланса. Нека Бог да ни благослови. Аз не казвам, че Бог е против политиката. Напротив, аз говоря за политика. Трябва да имаме управниците, християни. Бог казва, в Библията го пише. Не, аз, това не е моето слово. Казахме, че в началото беше словото и това е словото на Бога. Казва, когато на власт са праведните, хората минават тих и скромен и мирен живот. Но когато на власт са акулите, казва, охкат и пъшкат. Това е друга тема. Така че ние трябва да светим и вижте, нашата светлина трябва да прогонва тъмнината. Христос в тебе ще прогонва тъмнината в твоя дом, в твоето семейство,
от твоите деца, в твоята махала, в твоите финанси, в твоята работа. И слава на Бога, два дена от как почнах работа, това е свидетелство, не спряха телефоните да ми се обаждат. Днеска пак искат хора от мене. Кой го прави това? Брат Митко, че е много красив. Не. Бог. Слава на Бога. Как влияеш на хората? Ей, един пирон да забиеш с любов, ще те запомнят. Ще кажат, той е добър майстор. Дори един пирон да си забил, казват, той е добър майстор. Нека Бог да ни благослови. Как влияеш ти днес на света? Но истината е, ако ти не умееш да влияеш в собствения си дом първо, никак не чакай да влияеш на другите. Абсурд. Избий си го от главата. Нека Бог да ни благослови. Не го казвам, защото съм по-добър от вас. И аз имам кусури 1 000 000. И с децата пак имам проблеми и продължават. Но опитвам се чрез Господа. Слава на Бога. И когато не разбирам и когато не ми стига силата, казвам, Боже, предавам ги в твоята ръка. Аз не мога. Това поне мога да се моля за тях. Нека Бог да ни благослови. Така, защото светлината, вижте, светлината привлича. Отвори на Марка 4 глава, 21 стих. Ако обичаш. След малко ще завършим. 4 глава, 21 стих. И им каза, за това ли се донася светилото, за да го сложат под шиника или под леглото? Не е ли за това да го поставят на светилника? Давай 22 стих. Защото няма нищо тайно, което не стане явно, което да не стане явно, нито е било скрито нещо, освен за да излезе наяве. Е, ако има нещо тайно, това тълкуване е, че светлината винаги ще го изяви, ще се види, ще излезе наяве. То е Словото Божие, всичко разкрива. Ако имаме неща, които в нашите мисли са дълбоки, но никой не ги вижда, но не са добри, Словото Божие ги изобличава. Светлината изобличава делата на тъмнината. И казва, кой ще се укрие? Никой. Но ако пък си ти светлината на Христос и Христос е в тебе, в твоят живот, казва, можеш ли да се укриеш? Не можеш. Хората ще видят и ще кажат, наистина той е Христос. Войникът накрая, когато той издъхна, какво каза войника? Наистина, този беше Божият син. Ей, хора, дори в смъртта си беше разпознат като Господ. Представете ли си? А ние тук на земята имаме задължението да бъдем разпознати като Негови деца, като Негови ученици. Нека Бог да ни благослови. Хората ще виждат нещо по-различно от света. И това може и да ги поинтересува. Това ще ги привлече. Светлината привлича отдалече, казвам ви. Нека Бог да ни благослови. Това е нещо, което е любящо. Онова, което носи топлина. Така че нека да светим в нашия живот, за да можем да се различим от тълпата. Ако си спомняте, я върни Матея 5 глава, 1 стих. Солта и светлината са за това, ти и аз да се различаваме от тълпата. Вижте какво казва. А като видя множествата, а в другото евангелие казва тълпата, която го следваше, ти и аз трябва да се различаваме от тълпата. Тя беше дошла за хляба само. Но учениците чуха и разбраха призива си, следвай ме. Ти чули твоят призив, следвай ме. Тази вечер, ако за първи път слуша Святия Дух да ти говори по начин по-различен от всякога до сега, и ако слушаш в сърцето си призива на Святия Дух, следвай ме, това означава, че Христос е до тебе. И те кани да го последваш в живота си. Да го пустиш в живота си. За да наистина да бъдеш сол и светлина в живота си. Както тази вечер той иска да повлияе на твоят живот, така един ден да разчита на тебе, да каже, ти си светлината ми. Ти си солта ми на земята. И аз разчитам на тебе.
Нека Бог да ни благослови. Нека светим и нека бъдем светлина на Бога. Там, където живеем, там, където работим, там, каквото правиш, прави го с любов и с разбиране за Господа. Бъдете благословени в името на Исус. Можем ли да наведем главите си и да се помолим? Халелуя! Да бъде благословено името ти, Исус. Ние сме ти благодарни, че чрез чудесната ти светлина на Твоето Слово и чрез откровението ти, което донесе светлина в нас, в сърцата ни, в мислите ни, ти изяви себе си на всеки един. Боже, благодарим ти за жертвата, която ти предаде за нас. И ние ти казваме, Боже, че ти си достатъчен. Кръвта ти е достатъчна и помазанието ти нека винаги да ни води в победоносно шествие. Словото ти нека бъде неразделна част от животът ни. Нека променя характерът ни. Нека придава влияние чрез нас на другите. Както и ние приемаме Твоето влияние, Святи Душе, чрез Словото на нашия Господ. Така, защото ти казваш, че не може непроменения човек да променя други. И не може неспасения човек да спаси други. Ето затова ти се обърна към тези, които плачеха с думите, плачете за себе си, не за мен. О, славата е Твоя. Ето затова те умолявам, Боже. Научи църквата си на правилни разсъждения, на правилен живот с Тебе, на правилни взаимоотношения спрямо един друг в семейството, в обществото, в църквата. Така, щото, Господи, да чуем думите на Святия Ти Дух в нас, че Ти разчиташ на нас като църква и като отделни личности в онова, което ни поставяш. Ти търсиш верност, Ти търсиш искренност и посвещение, за да извършиш делото си до край. Ето за това те умолявам, Боже, ако това е един сезон, в който ти искаш църквата ти да порасне познаване и в разбиране, да осветлява, да освобождава, да изцерява чрез нея, Господи, ние сме готови и ти казваме, употребявай ни, изпращай ни, така щото, Господи, да прославяш името си чрез църквата си. В името на Христос.